içine bulsak? Hey. Grip çok. Ha. Grip Lupa pitke. Merhaba Guayam. Merhaba Guayam Bey. Трябва да се снимава сега вече там, защото си се допадат кремитки и такива работи. Ти си взели.
Има да се поуправя още, ама... Нека така. Е, това е различно. Да. Не, не. Ева да ти кажа нещо. Чисти ли се ти ръцете? Да. Какво ще ги правим? Пръзната шуба. Не се върху на този ли? Да, може да открие това. Виждаш крана, 6 пъти след да вива, после да виваш. Да, бе, да, бе. Ще го завим.
Okay.